Здравей, приятели! Тук ще станах и се оправих леглото. Сега, това ми е първото видео, първо да кажа. Канал ми се казва Георги Александров, както знаете в YouTube Shorts. Баща ми го е настроил така, да знам защо. Малко съм болна, но найде. И това ми е първото видео. Днес ще ви покажам цялата ми сутрешна дневна рутина, разбира се. Аз не закусвам. Първо ще се облека. После аз не закусвам, но ще пия чай иначе. Даже мога да ви покажам цял ден какво правя. Ама мама какво ме кара я слушам, така че сега първо хода да се облека. Пак е влезам малкия ми брат в тази стая. Хора, и трябва да се изчиста стаята. Айде. Първо ще чиста стаята. Одеялото да оправя. Това е първото ми видео за YouTube. И трябва да го сгъна. Пак се прибих. Аз винаги се прибивам. Питайте миналия път за Хелоуин. Какво стана? Това стана. Кога се гримирах, излязах на моя двор. Така, само на моя двор в момента правят ремонт. Ще стане много хубаво. Ремонт правят. И кога бях на 3-4 години, паднах и си щупих носа. Носа се щупих. И да. Вече. Това и всичко се развали. Значи, за пране. От вант, после ще не зъби. Сега ще пия чай. Ще си говорим. Аз ще пия чай. И сега ще се става. Ще е ужас. Малкият брат е ще разхвърлил я. Аз много мраза, когато стаята ми е разхвърлена. Така. И якото... Чакайте. Да, сега ми изкараме новото ламсово блокче. Аз имам 2 нови. Пътам. Математика. И папките по математика. Не. Ако ми направя нещо с тетрадката... Какво е направил? Не се тая. Това не се връща. Малко я изкъсал. Мисля вече. Виж колко мартеници. След малко ще сложа всичките. Всичките. И това за пране. Имам нещо друго за пране. Не, няма. Има. Престилката ми миналия път, където стиг за пране. Ама ще покажа във видеото и майка ми и баща ми. Така че... Аз се научих точно вчера да качвам видеа. И цяла нощ пак се чуда какво видео. И се сетих вече. Якото при закачалките. Да, възглавям. Така. Да. Искате ли да ви кажам какво правихме в дневния ми? Какво да ви кажам сега? На вас ви е скучно сега да ме гледате само. Ще ви разкажам какво става в училище буквално.
А миналия път някакви момичета щяха да ни сбият в училище. Защото бяхме ги снимали. Не сме ги снимали, просто използвахме на приложение. Така, почти ми е чиста стаята вече. Така, раницата тук. Раницата тук. Раницата тук са има място, бе. Вижте, това бях много малка и го нарисувах. Писна ми да ходя на училище, но трябва и затова ходя. О, Боже, сега ще събора всичко. Целият град ще ме чуе. Даже отвънка хората, които правят ремонт. Аз в момента съм в кухнята. Ще сложа кутията ми за обяд и шишето ми. Така. Чакайте. За буклук. Вижте миналия път каква съдържинка направих. На малко брат я съсипа. Вижте баща ми това свитка е купил на брат ми, а той не е ял. А ял моята, която аз щях да ям. Но ще изям, дай ще видя дали да изям неговата. Стета ми е готова. Сега дрехи. И ще се оправям си червената коса. Слагам мартенците, закусвам. Ще покажа другото, какво правя. Най-трудният избор. Вика хора. Тази тениска с какво? Тази тениска с това. Чакайте, че моя гардероб мама не го е правила. И да, айде. Малко пауза. Хора, облекох се. Забравих да ви кажа, че нося очила. Пак брат ми е вземал гребена ми. Ще го... Ето. Не знам. Помните ли, гледахте ли видеа, които брат ми е качвал? Къде е служил този човек гребена? Извинете, малко пауза. Хора, намерих моя гребен. По принцип, аз ползвах един друг, който го ползвам аз и брат ми, а той ми е стари и реши много хубаво и го намерих. И сега. Реша се. По-добре в хола да се реша. Мразя тук. Не знам защо. Хора, не знам какво ми е да мразя да се реша тук. Работата със сигурност ще е моя. Ще съжаляваш. По-добре не пускай такива новини. Имам достатъчно новини. Трябват ми още. Амелка, може би знаеш тайни за Кити? Така. Кити вече завърши училище, така че няма да стане. Четат си новините за абсолютите. Аз Разкажи тайните. миналия път се постригах. Косата ми беше ето до тук ми беше косата. И се постригах, защото ми тъжеше косата и нямаше как. Ходих на фризьори. Трябва да кача новините в сайта на училището. Между другото, Амелка може да рисува върху ногти. Да се обадим. Сега очилата. Чакайте, че малкият брат ми е взимал кърпичката и не знам къде. При него е сигурно. Имаш хейтър? Не обръщай внимание. Още една снимка. И още една. И още една. Всички са разбрали за моята попка. О, не. Ти ли каза на всички? Как бих могла? Не бих казала на никога. Тогава къде знае цялото училище? Сега ще разбера.
Сега Амелка е. Тя разказва всичко. мисля дали дневната рутина в клипа да е цял ден или само сутрешна. След тази сега ще се вкусвам и мислиме какво да правим после. Ексклюзивен репортаж. Имам Абе, доказателство, знаете че какво? Лаки е откраднала очилата на Олга Петровна. Начин ще снимам само сутрешната рутина, не цял ден. Разказала за Кити. Кити е била влюбена в учителя по физика. И да, Значи ние с теб не сме познавали добре Амелка. Значи. Оказва се, че тя е злобна клюкарка. Сега? Да отидем при нея и да се разберем. закусвам. Не закусвам. Аз по принцип не закусвам. Гаса видеото, качвам го и надявам се да го видите. Малко пауза, после ще се включа. Знам, в спалнята е. Последвай ме. Така, изпих го. И А ето и това дневната беше на Амелка. Предлагам да го снимам и да го беше публикуваме от на мен. сайта. Така ще направим. Да отидем в хола. Там е по-светло. аз бях и до туалетната да се Искам да смия погледна зъбите. лицето на Амелка, Когато се когато обличах, види това. забравих да Аз ви искам да видя снимам, лицето на Амелка, че когато хода види да си мия всичко. зъбите Да и не си си ги помисли, че може да си михимче. крие ръцете с нас. И така че, чао! До нови срещи!